И хай YouTube, хай Facebook и VBOX. Нещо снимам на сам GTA San Andreas. Това съм аз, Skyforce и ZR1. Това е колата на ZR1, това е на Skyforce, моята. Днес ще покажем един клип, как се състезаваме. ZR1, готов ли си? Без нитро. След 3, 2, 1, старт! Ей, ти използваш нитро. Не съм. Да, това е както обещахме сам GTA San Andreas. Skyforce обърка пътя. Знам. Но не идвам към тебе. Който си в мен. Както виждаш, той е под моста. Страницата им във Facebook е Play the Best Games. Неуморният го няма в този клип, защото той е имал работа малко. Къде си е ZR? Напред. Къде е напред? Само напред. Не мога да намеря. Къде си, бе? Мост. Под един мост. Какъв мост? Какъв ще цвета? Я да го видя. Чакай там. Това съм админ. Да, знам. Чакай там, където си. Ема, карай. Ема. Няма се състезаваме. Както виждат, може да си го направи друг цвят колата. Този цвят си го правиш. Ами ще си го направя някакъв си цвет. Син. Ей, колата ми какво стана? Ей, що е разбита, бе? Ако някой иска такава игра, ще сложим в описанието отзамо да си я теглим. Ще я сложим. Който иска да си я тегли да играе с нас. Skyforce. Чакай, че синият цвят нещо не ме скефи тук. Skyforce, нещо май вратата ми, що не се оправя? Ще се оправи само, бе. Много прайс. Аз направя друг цвят, например оранжев. Червен. Може пък черен. Черния. Аз съм направя Да, и сървъра понякога гони хората. оранжев. И от сега да ви кажа, докато не ме изгони от сървъра, моля харесайте го, абонирайте се и го качвайте в някакъв си сайтове. Клипа ще го има в Facebook страницата ни, YouTube и VBOX. Не го приключвай, бе, още да имате. Не съм го приключил, докато ме изгони. Като приключи. Но къде ще караме? Емчела. Чак сме колата. Да, и тук може да вземем други коли, ама тая повече ма кефи. Чай да се взема и аз така. Но тук се взема. Инферно супер гъта. Аз тази ще се я взема. Както виждате, ще се направя черна. Или син. Черна, нали? Да, ето я. Както виждате, Ферари. Ма не тая кола, бе. Ще видиш каква ще направя. Сега ще ви покажа как се направих оная кола. Вземаме тук Султан. Ето я. Виж каква е смешна сега. Ето. Влизате в диски. Това е за... Как да ви кажа? За джантите. Тия са най-яките. Ги да врикат там, где да скача. Архагия тюнинг тук да спън.
тук за спойлер, такива неща ще се го направя на Alien. Вие ако искате на Higgs Flow. Alien. Ето видяхте как стана сега. Както виждате. Сега ще му променим цвета. От така влизате. Така става като на Subaru. Както виждате. Ще се го направя по-друг цвят. Ще го направя такъв. Серии. Оранжевият цвят най-много ме кефи. Ето. От така както виждат пуска са нитро. От мишката, от лявата мишка. Ето. И тая кола върви от 160. Повече нище. Има една кола Infernus, върви до 220. Но не, няма да я взема. Както виждате его ZR1. Това е руски сървър. Ще качвам на Майнкрафт, който има да играе. Да, само че без ZR1 ще снимам и защото на него не му тръгва Майнкрафт. Ако някой знае да му прави Майнкрафт, да даде скайп. Аре, това е ZR. Ето вижте как му се получи неговата кола. Според мен е готина. Ето отзаде ми. Сега в момента върви 130. Да. Това е моста тук. Това дето ги виждате тия различните цветове в картата. Това всичките са хора, еги. 56 хора, тук пише. Руски сървър. Тук е името на човека, его ZR1. Его моето. Това са точките, кой колкото е играл в сървъра, гледайте. 9, гледайте. Аз колко съм играл? Не сега в момента влязохме заради тук. Как са хакна. Както вижда тая кокошка кълве тук. Пител ли кокошка ли, не знам. Май пител. Значи сам е доста яко. Тук има път нагоре. Така, що спомня, ZR. Тук помня, че имаше един... Тази къща не се ли продава? Не. Помня, че тук имаше едно бъги, но го няма сега. Идвай. Както виждате, според мен тая кола ми хареса най-много. Ако ви хареса колата, напишете коментари. Да, и ако ви хареса на ZR1. Дето ме са качи още по байра. Аз ме отвърните. Вечер към 11 часа ще снимаме с неуморният. Не на сам, на Майнкрафт. На ако иска той изобщо. Тук ли си? Аре, той. Сега ще ви покажем как скачаме тук. Гледайте сега. Тук има един скоп. Чакай бе, аз първо да скоча и първо ще покажем тебе как скачаш. Понякога тук се състезаваме с приятели. По-точно ми тук с неоплини. Да. Аре, аз скачам. Не. Ще пусна малко нитро, защото трябва да се засилим доста. Ето, както виждате, така скачам, ето. Взели го? Да, $71 ми даде. Чай, аз ще ти кажа кога да скачаш. Скачай! Както гледате там горе наскока ще сега скача ZR1. Скачай, бе! Скачам, че... Его! Преземи са! Сега ще се пробвам да се качи на задна.